биеме рекорди. Някой прави хит, друг сваля билборди. Имам нужда от прегледа контролен. Пак ли има недоволен? Олеле, вечерта става все по-гореща. По цялото си тяло погледи усещам. Фенки леви, фенки десни, хвърлят дрехи на мои песни. Искам да вярвай ми точно сега, както никоя друга жена. Погледни ме, запали ме, оголи ме, накажи ме. Най-яките фенове са нашите. Можеш ли да кажеш същото за вашите? Кой е този, дето ми говори за морал? Ей, Къде си, ма парца? става дума за голямо яко парти. Мой тип, извън всякакви стандарти. Най-дългите крака танцуват върху масата. После обратно с мен в S-класата. Как, ако не така, да те предизвикам? Кога, ако не сега, така че свиквай. Скъпа, насаме да сме ставали, да правиме бели върху мебели. Дай да опитам твоя вкус, ха! Нека да ти пиша 6+, ха! Жените винаги за мен са били въпрос на време, ако не на пари. Искам да вярвай ми точно сега, както никоя друга жена. Погледни ме, запали ме, оголи ме, накажи ме. Пич като мен, скъпа, никога не чака. Пич като мене винаги в атака. Днес пак съм център на внимание, а утре на корица в жълто издание. Лято е, кажи къде е да избухна. Границата между мен и теб рухна. Как ти се струва да запаля фитила? Напълно с мой стил, нали мила? Всеки ден е битка, всяка вечер е победа. Всяка яка мен гледа отпреде. Кажи ми как да се държа прилично, как да не се представя отлично. Твоята компания за мен е мания. Нямаш основание за колебания, така че дай знак, бъди готова, мис, да те водя с мен в моя оазис. Искам